грам? Не, малко и. Малко ли то? Те ми големи... Аха. Що ги боли са, бе? Не ги боли са, аз съм ги написал много подробно там в базара, че за тази цена това е. Да, няма ги боли са. Оня ден правих два за Турция, ги искаха чиен. Може, може, но става голям занимавка и става друга цена и те ги нищат после. И аз казвам, това са от черни кавали. Трябва да го знаеш, че пластмаса. Каквото и да го правиш, то няма да е дървено никога. Не. Викам, ако нещо не ви харесва, купете си дървен. И така ги пращам. Тук имаш ли твой кавал? Аз па забравя да ти кажа, вземеш ли? Нищо да чуек всичко и продадено. Трябваше да ти кажа, ако имаш някой те да мостра, да донесеш да го видя, бали. Нямам нищо... Той е много хубаво с тия мерки, от мерките на кавал на сина на Байслав. Направо дига горе, ча до сол на пета октава, дето Любен Досев, той ми се пада сват. Да бе, четаха. Любен Досев, той ми прати едни книги негови. И там е написал пръстовки за най-високите регистри на няколко вида кавалджии. На Николай Докторов, там на Дамянчо, на кой беше. Да. И аз с кавал на Кръсто Димов в Финландия, голямо пищене такова, намира, търса най-високите тонове и пишем на една тетрадка. Пак стигнах до тона сол на пета октава и там кой. Ама това не е възможно да свириш него, то може да направиш някакъв ефект там. И Владо от Канарите го описал там една книга, наскоро ми каза, се видяваме на един джаз концерт. И той вика, че ти ми там съм го публикувал от труда. И вика, има възможности, много кавала, повече от кларнета, повече от други инструменти. Ама сега аз ти казвам, че порта по-такова гайдат. Те луднаха с тия гайди? Те много полудяха. Аз исках на каба гайда да изфира изделя Дели Хайдутин. И като отидаваме при белята майстора, той е на Аксакова на горната. Да. И той като вика, оф, ми тя са свири с горната, с долната ръка. Аз разбрах вече на гела, че те само свират с повечето с горната ръка. Само горната свират. Долу... Те му викат горния регистър. Горния регистър, да, тя пада. Значи едната гайдуница, която имат и ти, де факто е сол гайда, както е са нашите, само че една октава по-долу. Да. И на нея викат ре гайда. А на мито гайда, все едно ла гайда, пак една октава долу. Да. Аз имам, де викат ми, пак тя почва от ла до ла и вече горния тон е... Точно се едно ла гайда на нашата. Да. Аз така не съм свирил никога на ла, не съм пробвал. Друго ще те питам, правиш ли и по-низки? Или колко е най-низката да правиш? Има и до. Значи ре, по принцип се използва ре и сол. И ла се използва. В ансамблите е ре, ла и сол. Ела, това е нататък, като парича, ще пърча го на ла. И фа вкараха. И фа. Има и сол. Има и сол. Значи, по-висока от сол. Най-високата е сигурно. Тя е детска, не? Не е детска. Има време дядките всичките са свирили с сигурно гайди. Се викам Трифон за Рязанки. Пищи... Трифон за Рязанки. Страшно да пищи. Чакай, аз да видя къде ще е сместа тук. Това чанта трябва да е една. Имаш ли?